Знаменит доктор-онколог бързал за конференция. Пристигнал на летището, но му казали, че полетът е отменен. Решил да пътува с кола, но объркал пътя. Лутал се дълго. По едно време колата му спряла и повече не искала да запали. Насред нищото. Огледал се и видял малка къщичка. Решил да попита там за помощ. Почукал на вратата, отворила му жена. Поискал да се обади. А тя отговорила: вчера имаше буря и връзката още не е възстановена, но мога да ви предложа топла храна. Съгласил се госта и седнал да вечеря. След вечеря жената казала: време е за молитва. Вие искате ли да се помолите? А той отговорил: аз не вярвам в Бог, вярвам само в науката. Извинила се жената и се оттеглила да се помоли. След малко той чул детски плач. Запътил се към стаята и видял пеленаче, а до него жената на колене горещо се молила. Тогава той попитал: за какво се молите на Бог? Жената отговорила: в този свят има само един единствен доктор, онколог. Назвала името на госта си. Само той ми казаха, че може да помогне и да излекува детето ми. От дълго време се моля на Бог, за да го срещна. Човека не можел да повярва. Но как е възможно това? Толкова много случайности. Отменен полет, към път и изгаснала кола насред нищото. Всичко това подредено идеално, така че той да бъде в този дом. Дом, в който най-голямото желание е да го срещна. Тогава почувствал нещо необикновено, нещо толкова голямо, което никога преди това не бил чувствал. Сълзи се стекли по лицето му. Паднал на колене до жената, събрал длани и просто се помолил.